2 април. Служебният премиер Гълъб Донев заяви, че правителството работи в изпълнение на законите, въпреки че по думите му последните промени в изборния кодекс са родили неясноти и практически трудности. Заседанието на Министерския съвет следи Наталия Герджикова. Добър ден! Добър ден. Преди началото на заседанието премиерът Гълъб Донев увери, че Министерският съвет прави необходимото, за да подпомогне Централната избирателна комисия за подготовката и провеждането на предсрочните избори на 2 април. Донев припомни, че служебният кабинет не се намесва в предизборната кампания и не работи в полза на една или друга формация. И изрази надежда 49-то Народно събрание да успее да сформира устойчиво мнозинство, както и стабилно правителство. През следващия парламент стои въпрос по на важни закони за страната ни, както за присъединяване към Шенгенското пространство и еврозоната, така и за реализиране на плана за възстановяване и устойчивост. Действаме в изпълнение на законите, въпреки че последните промени в изборния кодекс очевидно пораждат неясноти и практически трудности. Ние ще изпълним нашите задължения, но отговорите на всички основни въпроси: каква ще бъде избирателната активност, какво доверие ще засвидетелстват гражданите на отделните участници и каква конфигурация ще се получи в 49-то Народно събрание, зависят единствено и само от партиите и коалициите. Служебният кабинет не се намесва в предизборната кампания и не работи за или против една или друга политическа формация. Преди минути стана ясно и че Министерският съвет възлага на държавния авиационен оператор да извършва полети за осигуряване на спешна медицинска помощ по въздух. Министърът на здравеопазването заяви, че е приключило прякото договаряне на 6-те хеликоптера по плана за възстановяване, като първият се очаква да дойде на 15 декември, а други два по друга програма още лятото. От Министерския съвет информация на Наталия Герджикова. Благодаря ти.